Здрасти, какво правиш? Свиря. На какво? На китара, не виждаш ли? Да. Какво свириш? Опитвам се в акорди, ама не се получава. Трябва да поговорим. За? Някои работи. За какви работи? Ами... Ти си осиновен. Какво? Аз не съм истинският ти баща. Аз съм истинският ти баща. Татко? Сине! Това си ти? Да. Тупак това решение това. Юрия, тази песен слушах 16 часа нон-стоп само. Здравейте! Знаете ли за новия продукт? Сапун! Измива зъбите до крак.